Този материал достига до вас със съдействието на SoFarma Business Towers. Проблема с бежанците възникна във връзка с събитията в Сирия. Постави нашето общество пред изпитание в две области. Едното беше готови ли са държавните институции да реагират в случай на увеличение на бежанския поток. И втория беше готово ли е обществото у нас да се отнесе с разбиране, с човечност, с доброта към идващите у нас бежанци, както между прочим винаги се е случвало в нашата история, независимо от някакви идеологически такива връзки, които има в страната. Така сме посрещали белогвардейците, така сме посрещали корейските деца и децата на гръцките партизани и кого ли не още, и арменците и така нататък. Сега ще имаме възможност да разговаряме с председателя на Държавната агенция за бежанците, Никола Казаков. Здравейте. Здравейте. Вашата агенция също беше поставена на изпитание сега при тези условия. Да, поставена на изпитание, то на голямо изпитание. За първи път от 2002 година, когато е бил най-големият масиран миграционен натиск, близо 3000 души, сега само за първите 8 месеца имаме към 3500 човека. Намалява ли опасността от засилване на бежанския поток с решението за отлагане на нанасянето на военен удар? Поне отлагане за сега, говорим, ако не отменяне. Ако говорим за отменяне, за отлагане, мисля, че в краткосрочен план ще намалее тази опасност. Но така или иначе, държавата ни продължава да се готви за продължава засилен миграционен натиск в момента. Защото там гражданската война продължава. Продължава напрежението. Тя може да се разрасне. Масово напускат хората. Средно по 50-60 човека има на денонощие. От всичките, които са пресекли държавната граница, близо 95%, повече от 95% подават молба за закрила. Това все пак е в рамките на нормалното все още. Повече от нормалното, повече, да. Разбира се. Но съществува ли опасност от възникването на хуманитарен проблем? Този проблем винаги съществува. На този етап не, но в перспектива при засилен миграционен натиск и засилен беженски натиск, кандидати за закрила, да. Каква мобилизация е необходима, за да можем да посрещнем така с готовност и с създавайки добри условия за тези хора, ще се нуждаят от нашата подкрепа. Значи, първо ще кажа специално за агенцията. Още миналата година, есента, по данни, които имахме, разбрахме, че може да ескалира такова напрежение и започнахме да се готвим като държавна агенция. Успяхме да разширим капацитета до месец май тази година с близо 500 места, което за България, имайки предвид годините назад и средните цифри, които обославят бежанския натиск по 1300-1400 души, това беше напълно достатъчно, даже и свръх капацитета за настаняване. Но мерките, които взехме, фактически това беше в рамките на агенцията. Сега вече мерките, които се взимат, са в рамките на цялата държава. Затова има създаден един национален оперативен щаб под ръководството на вице-премьера господин Йовчев и два тактически щаба. Единият щаб се намира в град Елхово, който наблюдава външната граница и оказва съдействие по въпросите на сигурността на границите. И вторият щаб се намира в град Хасково. Задачата на този щаб е да идентифицира нови сгради за настаняване на бежанци и предприемане на мерки за ускоряване на процедурите по предоставяне на статут. Как се осъществява вашето сътрудничество с другите държавни институции? Какви проблеми съществуват? Проблеми с другите държавни институции не бих казал, че има. По-скоро имаме разбирането и
оказване на съдействие. В рамките на този, ако говорим сега конкретно в рамките на този оперативен щаб, този щаб се събира регулярно и се вземат решения на политическо ниво с цел вземане на мерки по посрещане на този бежански натиск. В този щаб задачи имат всички министерства, ведомства и други държавни институции, които имат задача по сигурността на държавата. А каква помощ оказват обществени организации, неправителствени организации, тъй като те като че обикновено се занимават така с критика на държавата, но когато опред конкретна помощ, да се казва да се занесат някакви помощи на хората, да се предизвика така съчувствието на населението да им помогне, защото сега слушам какви ли не сърцераздирателни истории, нямат храна и така нататък. Те как присъстват ли там или ги нямат? Присъстват организациите, които имат достатъчно, бих казал, финансов ресурс. Много добре работим с Върховния комисариат за бежанците на ООН, представителство в България. Вчера беше на посещение в България и регионалният ръководител на Върховния комисариат за Източна Европа. Те са ситуирани в Унгария. И работи много добре с Българския червен кръст. Даже преди вчера и онзи ден взимах от тях 160 комплекта за походни легла с цялото имущество, с цел настаняване. Тъй като капацитета на центровете за настаняване, както при нас, така и на МВР центровете са близо с нашите специалност с 30% свръх капацитета. Другите неправителствени организации по-малко участват сега в този момент. И получаваме много помощи по линия на частни организации, по линия на... Вчера имах среща с палестинския посланик, който представлява групата арабски посланици. Те също изявиха желание да направят дарение. Даже аз ги попитах само за сирийците или за палестинците или за всички. Защото казаха за всички. И за всички сте. Тя е на... Разбира се. Тя е на всички арабски посланици. Не е само да, посланици. Да, да. Добре, а кои са така критичните моменти в съдбата на един човек, който преминава границата? Първо, той, преминавайки границата, все още няма статута на бежанец. Разбира се. Сега, кои са ключовите моменти? Едното е един здравния проблем да се установи, значи, как да не се болни от СПИН. Криминално проявени ли са? Терористи има ли сред тях? Оттам пък започват вече питовите. Подслон, храна. Първите 24 часа отговорност за тях, ако са преминали зелена граница, отговорност има гранична полиция. След тези 24 часа, ако подадат молба за закрила, защото не всички подават, някои не подават, примерно 95% подават молба за закрила, вече това е в задълженията на Държавната агенция за бежанците. Медицинският преглед е задължителен, той се прави при нас. В трите центъра, които са при нас в село Пъстрогор, община Свиленград, в село Баня, община Нова Загора и в София, в Овча купел, имаме лекар, медицинска сестра, които правят първичните медицински прегледи. След това, задължително, ние правим изследване на няколко вида изследвания, като Васерман, паразити и други. В този период те са в изолация, докато излязат резултатите. И благодарение на тези първични медицински прегледи, ние успяваме да идентифицираме заболяване и много прав бяхте, като казахте, че наистина ние сме идентифицирали заболявания от сифилис имаме, от СПИН, от изолирани случаи, които веднага са насочени за лечение към съответните здравни органи. Тъй като всеки, който е подал молба за закрила, от момента на регистрацията, той е автоматически здравно осигурен. Влиза в компютъра и той получава всичките права, каквито аз и вие имаме по отношение на лечението на български граждани.
Добре. Да, това е по отношение на, на здравното осигуряване. След това вече те се насочват за други заболявания към съответните болници, примерно в Пъстрогор, където ни е първият център, транзитът най-близко до границата, основно се поема от болницата в Свиленград, болницата. Болницата в Пловдив, болницата в Хасково. Имате ли наблюдение дали сред тях има хора, които имат някакви пари, които имат някакво образование и биха се вписали добре тук в... Така биха допринесли за многоцветието на София, да кажем, или на големите градове, тъй като, хай не кажеш, такава е... Картината става по-весела, по-приятел, когато... И съдбата им е такава. И съдбата им е такава. Просто тя е такава, да. Предопределен е по-добре да го гледаме. Значи, добро. В процеса на предоставянето на статут, най-важното е изясняването на бежанската история. И ако наистина всичките, които идват, и то большинството сега в момента от Сирия, тъй като има въоръжен конфликт... Те хвърлят ли си документите сирийците, които идват? Не, определено не. Това е белег. Знаете кой го хвърлят? Това е белег. Значи, за разлика от други години, когато имаме и повече случаи на без документи, явили се чужденци, то тази година сме констатирали само 200 случая за без документи. А после в процеса на самото производство по предоставяне на статут, от време на време се появява някои документи. То истински документи. Да. Но работата на нашите хора е интервюисти, които са много опитни, бих казал, това е човека, който е филтъра, който изяснява бежанската история, да няма противоречия, да не лъжи документи. Още в регистрацията те влизат в една система Евродак. Това значи, взимат им са пръстовите отпечатъци. Ние сме свързани с всички европейски държави и ако пръстовите отпечатъци излязат, примерно, в друга държава, че там за първи път са му взели тези отпечатъци, тази държава е отговорна за този беженец. И ние го трансферираме, както и ние получаваме обратно. Тези, които са регистрирани тук, разчитате ли на европейски пари? Разчитаме, да. На европейска помощ, да бъда по-конкретен, защото не се знае какво точно ще бъде. Да, но бих казал, съгласно едно решение 573 на Съвета на Европа за създаването на Европейски беженски фонд от 2007 година и параграф 2 на точка 5 фактически там е залегнало за такива действия помощи от Европейския съюз по този фонд за действия, които трябва да се осигуряват само в рамките на 6 месеца то спешни неотложни действия. И там могат да ни осигурят средства за настаняване, за преводачи, за улесняване на процедурата. Какви сигнали подава Кристалина Георгиева? В разговорите с господин Йовчев в Брюксел миналата седмица имат желание и обещание по-скоро за оказване на съдействие на държавата ни по отношение на засиленият миграционен натиск. Същото обещание е било заявено и желание, по-скоро и обещание от госпожа Сесилия Малстрюм, еврокомисаря по правосъдие и вътрешни работи. Добре, благодаря ви. Вие гледахте един материал от проекта Karelov.com със съдействието на Sofarma Business Talks.